Ridite, sí, honorita. Ateca. Ay, dame. Ridite, ridite, ridite. А така, да видят всички, че си футболист. Рите силно. Браво! Веднага рите, ня спири! Ня спири, като идва топката към тебе, направо ритеш, окей? Виж аз как ня спирам, айде, ритни към мене. Виж, аз направо место, виж тате. Вместо да я фана, направо ритна. Ето, хоп, ритнах я. Ти си сега. Ти си, Калоянчи. Айде, рити. Силно. Браво, с десния крак. Ама там ще иде на това. Там няма рити, па натам да не иде на улицата. Ей, там, айде, ла. Ще си скъсиш пак това, ла. Айде рити, скъса ли си панталона? Удари ли си коляното? Айде идвай! Айде рити коля към колелата, айде! Силно! Браво, много силно! О, ти ще го оцелиш! Браво, оцели го! Моето оцели. Но там не. Само от тази страна играем. Тук да. Да, тук да, ама насам, за да не падне от друга, защото ще сгази топката кола някоя. Ако сгази, нищо няма. А, нищо няма. Ще се спука топката и трябва да я хвърлиме. Но съм ти казал, ако мине някой път топката върху улицата, никога няма гониш, за да не те сгази някоя кола, нали знаеш? Точно така. Айде, рити са. Рити към мен или към колелата ли, къде ти искаш? Ритни, ритни към мен. Силно да е. Какво ти си яде? Бисквити. Бисквитите си ядат. Да. Дай да ритаме сега и после, след малко ще ядеме бисквитите. Знаеш, че имам и мляко и бисквити съм взел. Не ми я давай, искам да я ритам сега. Не ще да ми я даваш така. Давай, ритай.